Решат останалите за разрешаване въпроси. Господин Ковачев. Присъединяването на Република Македония и другите страни към Европейския съюз е неразривна част от европейската мечта за единство на нашия континент. Това единство обаче може да се постигне само на основата на доверие и истина. То не може да се гради върху национална доктрина, базирана на митологизирана истина и история. Сегашната държавна идеология на Република Македония е основана на една от последните планове на коминтерна и югокомунизма и укрилена от сюрреалистичния штрих на антиквизацията има съвсем различна цел от европейската. Въз основа на последователното изкуствено разделение след 1944 година и насаждането на омраза спрямо съседните държави, целта и на сегашните управляващи е да поддържат усещането за лошите съседи. С налагането на идентично чрез гротески форми на паметници, филми, изложби, наименования, енциклопедии и така нататък, управляващите в Скопие имат една цел – да останат на власт колкото се може по-дълго, жертвайки в името на което европейската перспектива на Република Македония, така и благоденствието на своите собствени граждани. За съжаление, истинските жертви на тази политика са македонските граждани наистина. Заради тях и в името... Gracias, колега. Tiene un minuto para... За една минута думата има господин Пленкович. Благодаря ви, господин председател. Като подкрепящ разширяването на Европейския съюз, поздравявам докладчика.